утрешния неделен ден ще е облачен и студен. На места ще вали сняг, но той отново ще е слаб. В източните части валежите ще са от дъжд и сняг. Там отново студеният вятър ще се усеща по-силно. Температурите ще са от 0 до 5-6 градуса в югозападните части, където облаците ще намалеят. В планините ще бъде мъгливо, облачно с валежи от сняг. По най-високите части вятърът ще е доумерен от югозапад. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месец. Циклон над Италия е причина за облачността и валежите на Балканите. Утре на много места в северната половина ще вали слаб сняг, а в южната дъжд. Вечерта от югозапад валежите ще се усилят. Две области от ниско налягане са причина за облачността над почти целия континент. Утре в Испания и Франция ще вали дъжд, а сняг се очаква на Централна Европа, на Скандинавския полуостров и в южните части от Европейска Русия. Без валежище на Британските острови и в Италия. У нас през следващите дни ще е облачно, но без съществени валежи. В понеделник в източната половина все още ще бъде ветровито, но вятърът постепенно ще отслабва. Температурите обаче слабо ще се понижат. Това беше прогнозата за времето. Хубава съботна вечер!